Добра среща, приятели на Изворче. Приятели на Изворче, добра среща. Ето, че така става. Малко обърна словореда. Да, сега ти се получи, но може би не винаги ще е така. Не винаги ще е така, но сега ми се получи. Добре, да продължаваме напред. Права си. Трябва да въведем зрителите в днешния брой на Изворче. Днес, приятели, в Изворче ще има много песни и танци. Много песни и танци ще има и днес тук при нас, приятели. Браво, Рали, и сега ти се получи. Изворче продължава. Продължава Изворче. Ох, и на теб ти харесва да обръщаш словореда. Да, като играе. Само да не объркаме зрителите. Да не объркаме зрителите само. И от играчка да стане плачка. А може ли от плачка да стане играчка? Овчарна мама, каселеле, айде моме да идемо у село.
Кажи нещо. Нещо кажи. Не, кажи нещо по-дълго. Нещо по-дълго кажи. О, добре, аз ще водя. И така, приятели, явно ние ще си играем с думите. Не е толкова трудно и е доста забавно. Доста забавно и не е толкова трудно. За този, който умее словореда. Предлагам ти, вместо да редим слова, И да ги редим пак, и после пак да ги редим. да оставим зрителите да видят следващото изпълнение. Добре, този път няма да повтарям. Катрин, добре дошла на Великотърновска земя. Как се чувстваш? Много добре. За първи път участваш в Старопланински събор Балкан Фолк и Българския национален шампионат. Да. Какво те привлече за участието? Аз доста се занимавам с народната музика и като цяло съм от Националното училище по изкуствата в Русе и си търся конкурси и така, общо взето, където намеря, където не съм ходила и участвам, в смисъл. Как възприе участието си тук, атмосферата на тези два форума? Много добре. Аз очарована съм от обстановката и още взето не очаквах да имам такава награда. Много се радвам за което, нали? Ти си първата златна медалистка от това 5-то издание на Българския национален шампионат по фолклор. Как се чувстваш? Много добре, много се радвам за това и много, в смисъл, не съм участвала до сега в такива състезания, шампионати по-точно и много се радвам, че имам златен медал точно тук. Предполагам, че ще ми е от голяма полза по-нататък. Нека да разкажеш повече за себе си. Вече каза, че си в специализирано училище. Да. 10-ти клас съм. Също така пея и в фолклорен ансамбъл Найден Киров. Какво друго? Кога се занимаваш с народно пеене? От някъде 6 години вече. Да, тръгнах от ансамбъл Найден Киров, след това се преместих в музикалното училище и до сега. Как се случиха при теб нещата? Много странно беше. В смисъл, тръгнах с баба ми на репетиции, понеже тя пееше в един ансамбъл и ходих с нея и така оттам. Ти хареса? Да. Разкажи ни за двете песни, които изпълни, Бавна и Бърза, от кои области са, как се изпълняват, какво е специфично? Бавната е тракийска, тя е с по-орнаментирана и много ми харесват тракийските песни, затова избрах нея. А Бързата, тя мисля, че... не знам, предполагам, че тя е тракийска. Не съм се замисляла. Правила ли си сметка какъв ти е репертуара? Колко голям? Колко голям не мога да кажа. Аз пея всякакви песни, то доста и не мога сега да кажа колко е голям, но е голям.
Загадката за август е много забавна. За да се справите, ще ви трябва само един циферблат на часовник. И малко математически сметки. Чуйте загадката. Разделете циферблата на часовника с права линия на две части, така че сборът на числата в едната половина да е равен на сбора на числата в другата половина. Припомнихме ви загадката за месец август, Сега със сигурност ще гледате на часовниците по друг начин. като средство да отговорите вярно. И да бъдете сред спечелилите от загадката от август. Адресът на Изворче е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният ни номер е 062 62 34 64. Имейлът на Изворче е izvorчето@abv.bg. Няма да ни омръзне да ви повтаряме, че има и краен срок. Той е до краят на месец август.
словоред значи да се редят слова. Едно от значенията на слово е дума. Но доморед някак си не звучи добре. Свикнали сме с словоред. С словоред сме свикнали. О, ето, пак започна. Започна пак ето. Казвам ти, ще ни изключат от предаването. Ще ни изключат от предаването, казвам ти. Ето, казах ли ти? Казах ли ти ето? Заблея оми агънце в Тодорови кошари, като му агъне заблея цялото стадо разблея. Тодор нагане продума агънце байно рогато, защо ми жално заблея, та ми дото разблея. Казвам се Петър Кирилов, от град Попово съм, уча в гимназия Христо Ботев и вече от 9 години се занимавам с народно творчество. Било танци, песни и всичко друго. Кой клас си? В 11 клас съм, към гимназията. Какво те накара да се занимаваш с фолклорно изкуство? Как се насочи към тази сфера? Народната музика и танците са закърмени от мен още от малък, от моята баба и от моят дядо, които са певици и танцори в ансамбъла дълго време. И така от малък с тях по сцените, по репетиционните зали и искрицата в мен се запали. Какво чувстваш сега? Как го приемаш фолклора? Чувствам се удовлетворен от това, което съм направил, от което правя и което съм постигнал за тези години. Само едно удоволствие можеш да чувстваш. Приятно е чувството да си на сцена, да си сред хора и да те приемат добре. С какво се представи тази година? Тази година се представих с 2 песни. Едната е от репертуара на Борис Машалов "Заблеяло ми агънце", а другата песен е "Заградил е добри". С кого си обучаваш? Ръководителя ми е Русица Пенчева. Тя е учила в град Котел. Работил съм с много художествени ръководители и в ансамбъла, и в читалищата в град Попово, в Дома на културата, но сега заедно работиме и в гимназията, и извън, и в музикалната школа с Русица Пенчева. Как се чувстваше тук на обновената сцена в Летния театър? За първи път участниците в събора имат възможност да се изяват тук. За първи път сме на тази сцена, да. По-приятно, по-хубаво. Всичко е по-добре тази година. Нека да завършим с послание към младите хора на България. Да обичат фолклора, да пазят и съхраняват българските традиции, защото това ще ни обедини, направи по-добри. Благодаря. Благодаря ви и аз. Заградил е мамо дюгер добри, заградил е нова къща. Заградил е мамо дюгер добри, заградил е нова къща. Нова къща, чардаклия, пърмаклия. Нова къща, чардаклия, пърмаклия.
мамо, малка мома, с очи черни черешови. Удол иде, мамо, малка мома, с очи черни черешови. С очи черни черешови, свити вежди гайтанови. С очи черни черешови, свити вежди гайтанови. Загледа се, мамо, дюгер добри, загледа се, захвасна се. Загледа се, мамо, дюгер добри, загледа се, захвасна се. Изпусна си мистрията, забрави си мусалака. Изпусна си мистрията, забрави си мусалака. Проговаря, мамо, дюгер добри, ой, вивази все чираци. Проговаря, мамо, дюгер добри, ой, вивази все чираци. Който гледа по момата, ще си щупи главата. Който гледа по момата, ще си щупи главата. Пак сме на екрана. Явно не ни се сърдят толкова много. Може би прекалихме със словореда, затова ни изключиха предния анонс. Този път трябва да внимаваме. Да внимаваме, този път трябва. Внимавай!
За да не стават грешки с словореда, предлагам да се разделим с зрителите само с една дума. Да, така ще бъде най-безопасно. Няма да се изкушаваме да променяме словореда. Нека да кажем думата. Довиждане! Довиждане! До другия път, приятели! Приятели, до другия път! Внимавай!